Ето, това е едно от дърветата, които е отровено. Тук се вижда колко дупки има. Една, която вероятно е слаган някакъв химикал, обикновено нафта се слага, за да бъде отровена на дърва. Една дупка, две, три дупки, 4, 5, 6 дупки, 7 дупки са издълбани в ето това дърво. И както виждаме е отровено успешно. Пред е тази сграда. Булевард Съборни мисля се казва в тази част. Точно до градска болница, катедралата и пощата. Съседното дърво също го спохожда тая част, защото също има дупки. Това също. Ето как изглежда едно дърво, което всъщност няма дупки, също липа. Ето тук.